Прекарах последните няколко дни, пътувайки по път, през който никога не съм си представила, че ще мина. И не заради състоянието на асфалта, който липсваше през повечето време, а заради възхитителните гледки, които се откриваха пред нас, докато карахме. И може би в някоя друга реалност това ще да бъде просто една планинска долина и една река, издълбани от природата в продължение на хилядолетия. Пейзаж, на който човек да се възхищава, без да се замисля особено. Но в тази реалност реката не е просто река. Тя е граница. Граница, която разделя Таджикистан и Афганистан. Граница, прекарана през 90-те години на 19 век по време на съперничеството между Руската и Британската империя. Линия на картата, начертана далеч от тук, която и днес разделя не само две държави, но и два различни свята. Линия на картата, която разделя семейства, която пресича земи, чието жители в продължение на векове са говорили сходни езици, търгували са по пътя на Коприната и са били част от една и съща културна общност. Преди да съществуват Таджикистан и Афганистан в днешния им вид, хората от двете страни на реката са принадлежали към един и същи персийски свят. Свят на търговци, поети и каравани, преминаващи през едни от най-богатите и оживени градове на Централна Азия. Днес обаче между двата брега има повече от река. Докато от страната, по която се движихме ние, живота сякаш течеше нормално. Имаше градове и села, пазари и магазини, а по пътищата непрекъснато се движеха хора и стоки. Всеки ден виждахме деца, тръгнали към училище. В Таджикистан образованието е задължително по закон и дори в най-отдалечените населени места училищният звънец продължава да бъде част от ежедневието. По улиците се разхождаха жени, работеха в магазини, разговаряха по пазарите и водеха децата си за ръка. Въпреки бедността и многобройните предизвикателства, живота продължаваше по начин, който ни изглеждаше познат. Другата страна на реката обаче нямаше нищо общо с това. По склоновете на планината се виждаха малки селища и самотни къщи от камък и кал. На много места липсваха следи от инфраструктура, а когато станеше тъмно, всичко потъваше в пълен мрак. Там беше Афганистан. Държава, която от 2021 година насам отново се намира под управлението на талибаните. Държава, в която милиони момичета са лишени от достъп до образование, а насилието над жени и деца е легално. Държава, в която десетилетия войни, бедност и политическа нестабилност са оставили своя отпечатък върху всяко село и всяка общност. И дори не мога да опиша какво е чувството да съм на метри от държава, в която ако бях родена, нямаше да имам глас, нито права. Нямаше да съм човек. А най-страшното е, че между мен и тази реалност има само една река.